Останахте четвърти и не успяхте да се класирате за бараж за участие в Лига Европа. Доколко това ви разочарова? Първо искам да благодаря на всички хора, които дойдоха днес на стадиона да ми подкрепят. Разочарението е голямо. Наистина не е лош сезон за нас, но имаше няколко срамни мача, които ще остави голяма дупка в нас. Надявам да се справим с положението и като цяло не можахме да вземем черешката на тортата. Надявам се до година да подобрим представянето си и да сме там, където заслужаваме. А мисля, че заслужаваме повече и можем много повече. Защо според теб така се получи? Ами, честно казано, не мога да ви кажа. Може би в отделни моменти нямаме тази класа, която мислим, че имаме. Но мисля, че сме добър отбор с млади футболисти. Имаме и опитни, които ще ни помагат за в бъдеще. Мисля, че до година с доста повече работа, с малко повече доза шанс, разбира се, нещата ще се получат. Конкретно не за мача, първото по време имахте повече положение от ЦСКА, но не успяхте да ги реализирате и съответно да сложите двубоя в друга посока да върви. Да, наистина. Ние през целия сезон сме нямали такъв мач с толкова положение. Шанс, разбира се, има една прекъсна, като ни вкараш, ще вкарат. Не е толкова фрапанто случая. Вярвам, че играхме, показахме добър дух, играхме добре, като за последния матч. Мисля, че това беше по-важно. Играхме задружно и се видя, че можем много повече. Пак казвам, до година с повече работа и повече труд ще стане работата. И все пак, като по-скоро положително ли бихте оценили участието ви тази година в първенството? Ами, да, ще се повторя малко. Четвърто място за Берое никак не е малко. Наистина, имахме шанс да стигнем по-напред, да станем трети, да играем в Лига Европа. Не се получи, но това е живота. Трябва да се оттърсим от случая се и до година мисля, че нещата ще се наредят. Участието в Европа беше ли поставено като цел в даден момент или? Да, първо имахме да сме в щитата цел. Постигнахме я. След това играхме мач за мач. Видяхме на къде отива щата. Отначало биехме, имахме добри резултати, показахме добри игри. И имаме. Бяхме трети, бяхме ни гради пред Левски, директен мач, който се издънихме. Там мисля, че разковничето отиде в тяхна страна. Мерси. Благодаря, се лека ви.